Здравейте, пичове! Това е новото видео на кой? На мен. Още се уча да бъда инфлуенсър и зациклям. Удрите камбанки, шервайте, лайквайте, гледайте, да ви хареса клипа. Тук с Венко ловиме пастърви. Лятото беше бини буря, разходки, смях. Изобщо беше много яко. То също стоило и риба. Аз там като придворен, защото обикалях, нищо не фанах. Ако искате да ме подкрепите, най-добре ми изпратете пари, но понеже знам, че няма да го направите, може да си пазарувате от Adi Fishing, което всъщност е още по-добър вариант. Сайта вече работи, разгледайте, идва предстоящия нов сезон Пастървов, тъй че смело напред. Вижте, аз даже станах инфлуенсър заради сайта, но като един истински инфлуенсър, смел и независим ерген, даже готвя, там се вижда мултикукъра, правя си ориз, докато записвам, но това е живота. Аре, пичове, гледайте с кеф. Да, бе, ще слезем надолу. Честно. Къде ги пробвахте? Нагоре или надолу? Нагоре. Брега няма нищо да хване. Не е гаранция, що? Пробвай там, виж нагоре, като се качиш, вече където тръгва да пада водата. Има няколко хубави вира, ма дали мога минеш оттам, всъщност не знам. Пробвай и тука, пробвай, и натам пробвай. Успех! Уих, как ще е да се метна, бе. Ще аз се метна, повхлъзнах се на един камък. Реката е хуй на вилици, иначе. Мене татко Рон Джереми ме учил. Викам, моя доведен баща Рон Джереми Ваню ме учил с въртелещица, как вика Сандо. Въртелещица е това, справиш вкусно. Да, бе, ти си умен. Чай с една блестичка. Да, ма не е яко. Последния път на шита само на въртележка ме взимах. По принцип ги избягвам, защото съм с 8 нишко влакно. Тък му ще стане 4 нишко, толкова се разкъсат 4-те други. Редно пръще къде си ти, ето ме. Ало! Здравей! Не, за риба съм. Днес. Щом си го закъсава, днес ще дойде. Ама ще е по-късно просто. Ще ти звънна преди да тръгна да кажа. Да, добре, Маричо. Чао. Няма, ще дойде спокойно. Хайде. Аз не видях става за едно не няма. Там мисля, че не си струва, може би дъщеря и не съм я виждал. Тук участие е приключила отдавна. Викам, Мария е приключила отдавна това участие, предполагам. Има вълка. Да, бе, аз така гледам. Но има.
Това е много там. Между защото виж как фуле нека се разделя. Реката, между другото, тук е супер яка и ако се пази и се такова. Яко е, Абе, не знам, риба ли ме удари, ама придърпа нещо. Не разбрах, май риба ме удари, ама може и кефалче да е така тък-тък. А може и някой кон, ама... Ма не беше като кон да е. Здрасти, има ли ги? Има. Нищо. Или? Много в началото имаше. Горе. За Да. рибителя. Супер, пак нещо изляза. Ево. Насулка. Мерси на вас, момчета. Але. Аз викам, има пари, огажда, къде искаше да хожда. Там между другото мисля, че няма да дигнеш риба. Викам, че там между другото горе мисля, че няма да дигнеш риба толкова високо. Русена е в сила. Както пикона. Аз слагам този воблер, ако на него тук не дигна риба, значи тук няма риба. На това дори на шита и на всичките други рекички. Кое е това? Ръки. Ръки бяло-оранжево. Става не знам, що... Не, а знам за какво не ги метам, защото метнах два пъти, закачих само някакви гора си колните. Защото те си за силна вода. Значи това бяло-оранжевото трябва да ти кажа, че... Едно от любимите. Аз и да скъса малко флорото си го нарани. Добре, ама това време... Викам, хладно ми е взема е лека, по-заваля, викам, хубаво взех, то сега па слънце да си е майка. Аз затова... Булзата по-добре ми е леко студена, отколкото умра от жега. Тая булза поне е така безтегловна, някой моси. Копеляста минах. Подиграх се, нали къде метнах. Аз гледам, че още от самото нещо. Само ще си мяташ. Смело такова високо отгоре, викам. По навик. Много ме е мятно. По навик. Да видя. Поне. Него това млад педерас хвана риба без мене. Бебе зарибител. Чакай да соля, влезе терката да разправя. Бебе риба. Чакай да си я Свободен. И изяждай мешици и яжбаници. И кюфтенца. И плескавите студенца. Най-вече плескавиш студентски и студент. Най-вече студенти. Те са много важни част от риболова. Предважен, тя на воблер колко са ти ударила? Мястото е изрисувано смисъл, знаеш, че това е. Знаеш, че е някаква... Да. Всяка година човек хваща риба, не? Може и да са двама в годината, Не всяка, викаш, но... Абе, ей ти там, виж, след минава улея, след него се намятат на мушици във врата. Ами ако си... Да, верно си мятат. Ако си бях взел тенкарата си, аз ще видиш риболов на оклей. То даже не знам дали си и пъстръвки това да се мята. На днешния риболов няма да фанеш и клен ли? Ще фана и спин, ако трябва на днешния риболов, толкова е зле.
Бах, тази засечка. Чак мене му оплаши. Тя не знам как мърдари и се прекъсна гръбначния стълб. Не, много е звънка и се шокирам. И аз се шокирам покрай те. Чай, това метнал пиво пия. Но не е зле да се насложи единче. Да. Защото тия малки риби не е хубаво да се будат. Чакай, това е сред кухничата. Отнеми време на метна, не знаеш какво е. Подмор. Но особено на някакви такива малки вовечета ще наслагаме единично. Което това с единичните е малко и заблуда, защото като едно жило и влиза много навътре. Да не говорим, че някой път пробива малките черепчета и умират. Буквално, да. Като гледам как гърми някой гръми на нас, мога ни пробие малките черепчета и да се свърши. Ти си изморил от рибите, да. Баси, никоя риба не ми удари. На тебе как да е, ама и на мене не ми удари. Некой е педерашчи и при мен е така. Значи изметнах, закачих, откачих и пак метнах там на същото място и ме завлачи и кур. Скъсах. Без да хвана нищо. Приятно веднъж и давай да захожда, вали си ми 12 че вали студентски. Да си е, бе. Студентски вали, ама тук се размина. Нали? Да, виж, че мина над нас. Аз мисля, че завали да си ебе, ама... То беше зверски черно по едно време. Там на същото Тъмън място викам, скъсах. ще скъсам, чай да извада и... Да бе, аз се там скъсах точно. То течението изведнъж ще вкарва рязко. Поне вече знаеш къде съм скъсал. Това само истински приятел би го направил да скъса на същото място. От солидарност. Виж, че аз съм човек. Да, бе. То риболов ми излезе 60 лева. Последните ми риболови ми излизат Бах, какъв гръм удари там. все ефтини. Сега ще чуеш. На мене последните ми риболови са на щек. Най-добре правиш. Да, ти казах, сега ще чуеш как ще гръм. Що да го видях? Не знам дали усещам, ама да рамоли. Усещам. Не знам дали усещаш, ма няма даже и къде се скрие, падна ти запалката. Да. Не знам, обаче ми се усеща, че е на едри и такова. Алло? Аз съм дигнал гръм от вода, няма се плашиш. Искам да го захождаме. Дай ми тия възли, давай да го захождаме. Чава вържа, мога ми клубна нека. Че има и дървета, и бъдици. Какво мислиш, че ще се разкиснат бъдиците ли? Не. Се ли грес? Човек трябва да приема спокойно смъртта Да си. му отходи се.
Трябва да приемаш достойно смъртта си, казах ти. Все пак ще излъчваме на живо. Още ли снимаш? Да. Ти си един от малкото снимал на живо. Твоята смърт. Кончина. Кончината ти. Да, една карабинка те заеба. Аз съм баси инфлуенсъра, нямам карабинки. Това е много яко. Кое? Да, нямаш карабинки. С него хемия и ножичките. Ето, за тук е много добър. Че гази плитко. Това си ми най-голям. Бата ти, та ще ти кажа как чакаш да мога да си сложа. Това са ми големите. Смисъл има и малки. Дай. Аз гледам, ми влезе под ногтите, ще го изгубя. Ей, след това да видиш снимал ли си една риба как я засяка. Ще е велико. Не знам, най-малкото сигурно ще се чуе как и изпуква гръбнак. Добре. Знаеш ко? Си намерим едно дърво на завет. Изчакаме 2 минути. Не, просто не ни вали много, не че... Да, така ще не вали, тогава не е много. Сякаш това е най-така ценчето място, което се вижда. О, така си опъвам и кръщаш, много приятно. Охо. Некой комини ще кажа тия па двамата серат. Според мен ще го издуха, ще мине и ще замине, виж, че бързо. То си изваляло, слава богу, там на студения град. Чай да примам къде си приготвя. Същия размер ли? Същия размер ли? Да, тая е... Ей, та беше грозно. Трофейна. Аз една така на Shit River. Нема откача, не знам как се беше забила. Catch and cook. Има ли нещо? Браво! Откъде тръгнахте? Тук или отгоре? Аз по принцип отивам като съм колата много. Надолу, да. Но рибите ги хванах. Да. Гледам тъпки вали. Да бе, то ние се скриеме, ние пък от Панчарево, от стената чак идваме. Абе не е малко. Фанахме 3-4, той фана, не? 3. Аз имах 2 удара и това. Нещо нагоре хич не бяха. Аз съзнателно не хвана на гората, той ще има много хора. Не, в интересицията много нямаше, ама... И викам, че където си на край време. Да бе, то тук... Долу има, излизат тези път големи, ама... Ние бяхме зарибявали преди да почнат ремонта, тук 2 пъти по 2000 риби пускахме, ама... Да, надолу има пъти трофейни. Да. Сигурно са ги приключили.
Това е смисъл. Ние дето си на другите не знам. Божа работа. Лошото е, че има и много дето ги взимат. И... Хванал е надолу няколко. Вече няма да ги взимат, защото сме много. Надолу е хванал няколко. Сега са хванахте има тук, това не е много. Да. Да. Ема тук е фанал една хубава. Ей, той фана една горе-долу. Една така от тия, ама. И една много хубава жена, само Между другото, удари не е тук, малко по-надолу, защото му опира на нови клендър. Да. Голямо беше, и защото му опира долу. една много правда се гледаше погледа, взе го, извъртя се, кричи се. А ти надолу къде влизаш с колата? Аз знам, че има квартала, ама оттам от другата страна съм виждал, че някой... Това е на Нивас. Ага. Защото знам, че има едни складове надолу чак. И аз тя, нали, реката в един момент става и като бент. Минаваш ли Да, бент? ето там, където става като ход ясно. Да. Ами там по-спокойно ние поне, ние са ми приятелски ливари, тук идваме и с децата идваме, те са ми малки децата, и там Да. че аз има такива и сега имаше тази зло. Да, има. Имаме Да. шперки сега пред като мола. Не. Това е за риба. Тя ривар шперки, Ево, кеф. ама вече почва да ни става интересно. Все по-интересен ще е мола, няма да са риби. Иначе хора ходим по струма много. Да. Къде ходите по струм? Хората е често не добира тези. Да. Там се сблъква от Мгм. земя. Ходил съм, да. Тя там реката е дълбока и е бърза доста. Хубаво. Гледам да видим, то там... Абе, трябва и пастърви да има някоя друга. Бяха зарибявали, ама дали са се хванали? Само хваща, не хваща ли пастъри. Значи, Гледам да се хваща. може и да не се. Има всички предпоставки да има пастъри. Да, и те пуснаха нарочно там едни познати. Ама... Само ключи гледах един колега това на там. Така ли? Ми. Това ще вали ли? Няма ли да вали още? Аз там му викам. Слънце, 20 минути пак. Аз казвам, аз съм ходил в Англия. Аз в Англия имах много слънце, да ние тук да стоим. Те се изпитваме 2 минути. Тук е. Точно това с колегите бяха за това. Защото не се стана вече. Те поне риба да видим. Сега ще имаш, слеземе надолу да ги пробвам. Значи там има хубави места. Да, и аз от тук надолу и те са дълбоки. Аз тук през по-малко ще се върна. Ай. Има хубави вирове. Знам, ма. Газите. Защото има хора на те на газите. Защото ще режим там на газите, така по новите някакви. Да, те там са спокойни. Три от там. Айде!